много случаи, без да се покаже, че оптимизацията е свързана неразделно с две неща още. Така наречените целева функции, целеви функции и ограничителни условия. Без тях думата оптимизация звучи непълно, защото някой може да смята, че оптимизация е да се постигат най-лошите възможни резултати. И това е оптимизация също. Системата на висшето образование е сложна система и в нея участват с различни роли най-малко 6 играча. Това са студентите, родителите, преподавателите, държавата, собствениците и отговорните ръководители и най-накрая всички останали граждани. Тези групи или тези играчи представляват различни цели. В подробното изложение в книжката тези цели са разгледани малко по-подробно, но аз тук се спирам върху две групи от цели. Първата цел е, така да се каже, обществена. Това е да се подготвят високо квалифицирани специалисти, които да осигуряват първо качествени услуги на обществото. Здравеопазване, образование, охрана на околната среда, ред и сигурност и т.н. Второ, нормалното функциониране на държавното и местното управление. И трето, производството на конкурентоспособни продукти и услуги. Това са целите, които го поставя обществото и държавата. Втората група от цели имат субективен характер. Това са подобряване на социалния и материалния статус, благодарение на тяхната квалификация на основните участници в системата. Това са студенти и преподаватели. Тоест да живеят по-добре, по-богато. Не само те, разбира се, но техните семейства. Много е важно, че докато за изпълнението на целите от група 1 не могат да се намерят обективни критерии, то за изпълнението на целите от група 2 могат да се намерят такива критерии, като структурата на пазара на труда, търсене на специалисти, изисквания към тях, предлагана заплата, условия за развитие, реализацията на специалистите в първите 5 години са дипломирани, стартова заплата, обем на използваните познания, ръст, кариера и така нататък. По-нататък една външна оценка на компетентността на българските висшисти в международен аспект, спечелени конкурси, научни изяви, включително и тази, каквато е, макар че отдавна не съм за нещастия млад специалист, участие в международни проекти, медали, грамоти и т.н. И най-накрая това е моралното удовлетворение на младите специалисти от приложението на тяхната квалификация. Това показва, че ние можем да поставим някакви цели на висшето образование, които аз ги наричам естествени цели на висшето образование, и да намерим някои критерии, които да видим как се изпълняват те. Но, както има едно но, изпълнението на целите е свързано с някои ограничения. Ограниченията съм ги направил на 6 части. Това е състояние на входа, капацитет или възможност за усвояване на студента, капацитет, възможност за преподаване на обучаващите, средства за висшето образование, финансов ресурс, материално и информационно осигуряване и законна, респективно нормативна база. Входът на системата висше образование може да бъде разгледан в два аспекта – количествен и качествен. Количественият аспект това е броят на младите хора, които трябва да желаят да постъпят в системата. А този показател е под натиска на 3 отрицателни тенденции. Абсолютното намаляване на броя на младежите на възраст 18-25 години, точно поради демографската вълна. Второ, това е липсата на мотивация и желание за изграждане на кариера, основана на знания. И най-накрая това е конкуренцията на университетите от Европа и Съединените щати, където постъпва значителен брой български студенти.
Това е една много тежка тенденция, защото най-добрите, както ние се виждаме, деца, отиват да учат в другите университети. По този начин българските университети, в тях се губи конкуренцията и те се стремят да се нагласят към хора от по-средно равнище. Качественият аспект е свързан с знанията и навиците, с които младите хора постъпват в висшето образование. Струва ми се, че чак сега започва да се говори, че освен знания, човек, който е завършил средно образование, трябва да има и някакви навици. Според мен, нашето средно образование страда от една идея, че ние трябва да направим всестранно развита личност. Тоест, ние ги готвим за участие в игри от типа на стани богат, на английския, кой ще да стане милионер. Аз смятам, че средното образование трябва да дава малко, но твърдо знание. И тук има един препоръчителен набор за постъпване в техническите висши училища. Познания по приложени компютърни науки, включително и за университетските титли, който да смени тази глупост на научни степени и научни звания и да дадат съответните нормативни условия. И най-накрая да се помисли за една национална система за непрекъснато, препоръка 13, ефективна национална система за постоянна квалификация на населението, включително и така нареченото обучение на възрастни андрагогията, смятам, че се нарича научно. Без да се обиждаме, трябва да споменем, че една от целите на тази система е да намали до минимум последствия от пропуските в висшето образование, т.е. да ограничи брака, който ние сме допуснали, след което ви благодаря за вниманието. Ако позволите един въпрос от мен, слушам. Доколко вашият модел се съобразява с изискванията, които се поставят от европейските разработки на учебни програми? Знаете, съществува Болонската конвенция, въпроси с кредитирането, някои от тези неща просто трябва да тренем на някакви творчески да се дадем. Как смятате, може ли да с това, което предлагате, да влезе в така наречените европейски науки, за да може да се признава и в всички страни? Да, благодаря. Аз някакви неща пропуснах в изложението и в доклада, но ще се спра накратко на основните пунктове на Европейската стратегия. Първо, това е Лисабонската стратегия, която е в унисон с световното развитие, защото Европа сериозно изостава технологично. Все повече и повече изобретения и новости се правят извън Европа. И затова има специална стратегия, която е за развитие на база на знания. Това е първо. Второто за така си наречената система за трансфер на кредити. Тази система за трансфер на кредити, която е изискване на Европейската общност, и ние сме възприели там едно, има две цели. Първата цел, това е да, така да се каже, да унифицира образователните квалификационните степени. Като се казва, аз ще ви кажа, може би ще сгреша, че бакалавъра трябва да има 240 кредити да се струваше, а магистъра 120 или 100. Ще сгреша, може. Да, за 2 години. Това е първо. Тоест, аз съм бакалавър, ако съм събрал тия 240 кредита, които грубо казвам, че аз съм слушал 40 предмета и съм положил държавен изпит. Това е първо. Ние го спазваме. Второто обаче, дълбоката същност на това нещо, ние не спазваме. Защото тези кредити могат да бъдат събирани от различни специалности, от различни дисциплини. Например, от тия 240 кредита бакалавъра,
Той трябва да вземе примерно 60 от геодезия, 40 от математика, 10 от физика, 20 от хуманитарни и организационни предмети и така нататък. Като ги сумираме всички тези, се получават 500 кредита. Но той има възможност вътре да маневрира, в зависимост от това какво го очаква. Ако той е сигурен, че няма да работи в подземен рудник, той няма да запише предмета маршейдерски работи и подземно разработване. Той ще запише маршейдерски работи и открито разработване и един още предмет, който да наречем специални глави от маршейдерството, пак раздел открито разработване. Тоест студентът сам вътре определя своето развитие. Това е второто, което е. Третото, което е за европейската общност, има голям разнобой на университетските дипломи. Дали професори, доценти, един се нарича така, друг се нарича по инакъв начин. Този разнобой обаче си продължава и в Европа и там няма унификация. Но основното за висшето образование, това са квалификационните степени, бакалавър, магистър, доктор, изискванията на точковата система и минимален срок на образование. Минимален срок на образование, ние сме го така спазили този срок. Практически само на отделни страни в Европа има магистри за 3 години и половина, в Англия имаше. 4 години са не магистри, извинявайте, бакалаври. Но тези бакалаври след 3 години и половина не могат да правят магистратура. И аз предлагам нашите колежи, вместо 3 години да минат на 3 години и половина, защото за 3 години той не може да се даде точно за бакалавър, просто физически не може да се даде, да минат и те на 3 години и половина и 4 и вместо думата специалист, квалификацията, която между другото няма в Европа, да преминат към бакалавърска степен. Благодаря ви. Други въпроси? Благодаря ви тогава, господин Шарков. Следва презентация на